Здравейте, скъпи приятели! Особено ми е приятно отново да сме заедно с коментара на първото състезание за сезона във Формула 1 тази година, Гран При на Австралия. Надпреварата в Мелбърн бе наистина великолепна, спечелена по един превъзходен начин от Кими Райконен и без да влизам в повече подробности за състезанието, което предполагам всички сте гледали. Направо към вашите въпроси, Васил Христов пита за моята оценка за направеното от Кими Райконен. Пеню Стайков също ме моли да анализирам победата на Кими, работата на Лотус и на финландския пилот в дългата серия от обиколки. Действително Кими Райконен демонстрира по превъзходен начин отлично темпо в състезанието за Гран При на Австралия, нещо за което говорихме след предсезонните тестове, а именно перфектната работа на Лотус тази година с променената аеродинамика, с променените позиции на алскосите и изгорелите газове, с една много по-точна настройка на колата към условията на пистата. Това е личното ми мнение. Кими Райконен успя да постигне това, което съперниците от Red Bull не можаха да направят. Много години се говори за различния подход, който има Red Bull спрямо всички останали екипи в Формула 1 през последните шампионати с повдигането на задната част, което дава възможност за много повече вариантност при избора на настройки на окачването. Много повече въздух има под пода на автомобилите, захранва се дифузиора. Това създава допълнително прилепяне, но според мен в Гран При на Австралия всички тези позитивни страни на работата на автомобила на Red Bull при недостатъчно натрупаната информация през зимата за работата с новите гуми Пирели не позволиха на Red Bull, на Себастиан Фетел, на Марко Ебър в някаква степен също да достигнат дори 80% от възможностите на автомобила си. Кими беше наистина великолепен, няма какво да кажа по принцип за неговото каране, безгрешно от първата до последната обиколка, перфектна стратегия на Лотус, а в някаква степен този път световните шампиони не взеха максимума от това, което биха могли да постигнат в състезанието за Гран При на Австралия. Има подобен въпрос за това дали по-ниското настройване на окачването по принцип на Лотус е помогнал с този ботамин, който имаше толкова много по време на състезанието. Да, според мен имаше значение в работата с гумите, не толкова в аеродинамиката, защото по-малкото количество въздух под пода на автомобила и тази постоянна промяна в количеството слой, който има под автомобила, не води до перфектен резултат, но в работата с гумите колата на Лотус бе настроена значително по-добре. Има въпроси за самото представяне на Кими Райконен в годините му като пилот. Изключително интересна фигура е Кими Райконен в съвременната Формула 1, но смятам в някои от нашите епизоди, които са между състезанията, когато няма конкретен повод, който да коментираме, да говорим малко повече за него. Аз имам лични впечатления дори от миналата година и много преди това, от времето му в Залбер. Действително мисля, че мога да ви разкажа много интересни неща за него самия и за това как се формира световната представа за този финландски пилот, който е едно от най-така приятните явления в съвременната Формула 1. Отивам директно към въпроса на Петър Петров обаче отново за събитието от последната неделя, за това какво се случи точно с Марко Ебър и как така за пореден път той не може да стартира по възможно най-добрия начин. Естествено, предполагам, че огромната част от информацията, свързана с проблемите в работата на електронната система на Макларън, която управлява двигателя на Рено в състезанието, са станали известни на повечето от вас. Онова, което искам да концентрирам вниманието ви, да ви разкажа малко повече подробности за самото стартиране във Формула 1, за работата с съединителите, за това колко е важно по време на загряващата обиколка електрониката да работи както трябва,
Само няколко много така ключови момента има в работата на всеки един пилот при старта, които са малко известни. Малко известно, например, е, че при стартиране пилотите не случайно имат две планки зад воланите, които държат изтеглени максимално към себе си тогава, когато започва самото стартиране. Първо отпускат едната, след това отпускат и следващата планка и чак тогава колата тръгва и се подава пълна газ за достигане до първия завой. Има ключови моменти при настройването на тези две положения на планките на управлението на пилота. Те управляват съединителя, като първата планка, която обикновено е разположена от лявата страна и се управлява с лявата ръка, е планката, която фиксира така наречения байпойнт. Това е позицията, в която съединителя, който по принцип е преди началото на състезанието е освободен, започва леко да зацепва. В този момент, когато тази позиция бъде оцелена от пилота и той отпусне тази планка, започва зацепването на съединителя, гумите започват да се въртят, част от усилието от двигателя отива към гумите, но за да няма превъртане на гумите, пилота трябва много внимателно да дозира газта. Това е ключов момент, който приключва с отпускането и на втората планка за управление на съединителя, обикновено на дясната ръка. Тогава вече цялата мощност, целият въртящ момент от двигателя тръгват към задните колела. Кое е най-интересното при самото управление на съединителя във формула? Факта, че в самата загряваща обиколка, тази байпойнт се избира от пилота. Той трябва да знае момента, в който започва съединителя му да има сцепление вътре в него. И тогава, когато той усети това движение на съединителя, натиска един бутон, с който позицията се фиксира. След това, когато стартира, светлините започват да загасват една след друга. Пилота трябва да поддържа точните обороти, за да започне процесът правилно. Тези обороти обикновено са между 10 и 12 хиляди. Държи педала на гъста на 10-12 хиляди оборота и в мига, в който изгасне последната светлина, трябва да отпусне съединителя, да бъде точно на оборотите, които му трябват 10-12 хиляди, за да започне процеса на стартиране. С гъста не трябва да предозира, за да не превъртят гумите и да не загуби скорост. И когато вече автомобилът се ускори, отпуска и другата планка, съединителя зацепва, цялото движение тръгва към задните гуми. Това са много финни моменти в работата на пилотите, които, пак казвам, уточняват се между пилота и инженера в загряващата обиколка. В последния момент, преди старта, защото условията на пистата са се променили спрямо последната тренировка, може да има износване на самия съединител спрямо последните настройки, които са били направени. А то има износване, защото дори в загряващата обиколка, дори в обиколката за излизане на пистата има някакво износване. Температурата в съединителя също трябва да е оптимална. И когато ти загубиш телеметрията си, какъвто е случая с Марко Ебър в неделя, точно в тази обиколка, ти не знаеш точния момент, в който започва зацепването на съединителя. Естествено, при Марко Ебър има и допълнителни утежнения, като неработещ керс и общо взето стартиране в абсолютна тъмнина. Така че началото на състезанието за Марк беше опорочено, било дори само от този глич в електрониката. Съгласен съм напълно с всички коментари от страна на Макларен, че дори да има някакъв проблем с електронната система за управление на двигателя, той не е бил умишлен, но при всички случаи това попречи на работата на Марк в началото на първото състезание за тази година. Що се отнася до стартовете му по принцип, има известни проблеми при него при започването на всяко едно състезание, защото спецификата на работата
на Red Bull е такава, че очевидно той изпитва повече затруднения, отколкото своят съотборник Себастиан Фетел. Трябва да добавим към всички тези важни елементи при стартирането още малко допълнителна информация, за да ви се изясни до каква степен е сложно началото на всяко едно състезание в Формула 1. До скорост от 100 км в час пилота няма право да включи КЕВС също така, което в случая с Марк Уебър в първите метри след старта е окей, но след това всички останали натискат бутона за КЕВС и имат 80 конски сили повече от него. За да няма игри при така ограничаването на превъртането на колелата на старта, в първите 90 секунди след стартирането пилотите нямат право да сменят и картата за управление на двигателите. Нещо, за което сме говорили на времето по време на самите състезания, че 90 секунди, минута и половина трябва да се работи само с една и съща карта. Нещо, което също попречи на Марк Уебър в неделното състезание. Може, разбира се, и по тази тема да се говори страшно много. Големината на съединителите доста малка, смяната им се прави непрекъснато, те са с диаметър под 10 см и използването им е също така от ключово значение за участието в Формула 1. Приключвам обаче с старта на Марк Уебър и отивам към следващата група от въпроси, които са така много свързани с стратегията, която избра екипа на Ферари в състезанието за Гран При на Австралия и по-точно за избора на момент, в който в бокса спряха Себастиан Фетел, Фернандо Алонсо и Фелипе Маса в началната фаза на състезанието при първите спирания в бокса. В седмата обиколка спря Себастиан Фетел, в осмата обиколка това направи Фелипе Маса и в деветата Фернандо Алонсо. Позициите им се запазиха. Вторите стопове обаче размениха местата им в колоната. Алонсо спря в 20-та обиколка. 21-та обиколка това направи Себастиан Фетел и в 23-та обиколка спря Фелипе Маса, което го изпрати обаче далеч назад в колоната и естествено избора на тази стратегия води до отново една поредица от коментари, свързана с избора на стратегия на Ферари и дали всичко това не беше направено умишлено, за да бъде изведен Алонсо пред Фелипе Маса. Разполагам с разпечатките от обиколките, с естествена информация от екипа на Ферари и това, което мога да кажа по този въпрос, е свързано с факта, че в Ферари практически са се опитвали не толкова да направят така, че Фелипе Маса да остане зад Фернандо Алонсо, колкото при всички случаи да изпреварят Себастиан Фетел. Като това особено много вежи за Фернандо Алонсо, който прави много къса втора серия от обиколки, много къс тим. Той спира последен при първите спирания и след това прави пръв от всички своето второ спиране, без да е използвал ресурса на своите гуми. Това обаче за него е единственият шанс, който той има да не губи време зад съотборника си, зад Себастиан Фетел, а да се опита да излезе по-напред на чиста писта пред своите съперници. В същото време, веднага след като виждат спирането на Алонсо в бокса, в Red Bull спират Себастиан Фетел, а от Ферари пък покрива стратегията на Себастиан Фетел с Фелипе Маса, от което обаче големия губещ наистина е Фелипе Маса. При избора на момент за спиране в бокса се взимат под внимание много фактори. Разбира се, износването на гумите на първо място, но и разположението на останалите участници в състезанието се калкулира. Ферари, както и Макларен, разполагат с цял екип от хора, които стоят в фабриката в Маранело, независимо къде е състезанието, и калкулират много точно движението на всеки един от автомобилите, износването на гумите и всички останали компоненти, от които зависи стратегията, и тогава избират конкретния момент, в който да се случи спирането в бокса. Интересно е това, че и при Фелипе Маса, и при Фернандо Алонсо гумите преди спирането в бокса, обиколките, които
двамата правят преди спирането в бокса са добри. Тоест, те не са принудени да направят своите смени заради износване на гумите. И затова след състезанието от Ферари заявиха, че при Фелипе Маса особено са били в състояние да направят стратегия само с две спирания в бокса. Вероятно трябваше да направят точно този ход, да разделят стратегиите на двамата и имаха шанс да се подредят непосредствено зад Кими Райконен в края на класирането. Но, тъй като миналата година имаха подобни проблеми с износването на гумите, в Маранело са решили да не рискуват двамата пилоти на три смени, а излизането на Фелипе Маса малко по-назад в колоната, след това естествено доведе и до малко по-ниска скорост в неговите обиколки, по-голямо износване на гумите, което пък е причинено от турбуленцията на колите пред тях. Но като цяло все пак, представянето на Ферари в дълги серии от обиколки бе много-много задоволително за техния екип. Докато при Red Bull, при техния пряк съперник, Себастиан Фетел, износването беше много голямо, но пак се връщам на началото на днешния ни коментар, че вероятно това според мен бе свързано в доста голяма степен с стройките на автомобил. Да видим каква ще бъде картината по време на следващото състезание в Малайзия само след няколко дни, но до тогава се надявам, че ще имаме възможност да отговорим на още един куп от вашите въпроси, които дойдоха на нашата поща и за които така сърдечно ви благодаря. Довиждане за сега от мен. До скоро!